Здравейте! В това видео ще ви покажа как се прави отвор на плот. За целта е необходимо да кликнете с левия бутон на мишката върху плота и да натиснете Open Complete Configuration. Отваря ви се меню, в което може да промените широчината на плота, ако желаете, да промените дали той да бъде извит отляво, отдясно или да се остане правоъгълен, след което вече правим самия тип отвор. Ето ги тук различните разновидности. Аз избирам плот с мивка кръгла. Обновявам изгледа, за да направя самия отвор. И продължаваме надолу с редакцията на полето отвор. Избираме си какъв да бъде диаметър на нашата мивка. Нека да бъде на 420 мм. И обновяваме изгледа, за да направи по-голям отвор. След това можем да променим позицията на отвора от ляво надясно, да го центрираме. Нека да бъде на 250 мм. И отново обновяваме изгледа, за да го премести. По същия начин може да променим и позицията на отвора навътре навън. Това е минимума, на който може да бъде, затова го коригираме на 75 мм. Обновяваме и завършваме нашите настройки, като даваме запази. По този начин имаме вече плот с отвор.